Здравейте, хора! Здравейте, приятеля! Днес с Тати ще правим палачинки. Ето ги нужните продукти, както виждате. Само да кажа, нямаме много шоколад за това. После ще отидем до магазина. Аз ще се включа, когато вече започваме да бъркаме сместа. Така че до след малко. Така, хора, сега ще ви покажа какво направихме за сега с Тати. Така. Ето, вижте. Тук Тати бърка сместа. Тук имаме брашното, нещата. Така, хора. Сега. Снимай тук, да. Да, хора. Ето, сипваме млякото. След това ще имаме още една чаша. Да, след това имаме още една чаша, хора. Ето тук да гледате как става. Извинете, че малко ми такова пръста на камерата, без да искам го направих, съжалявам. Така, ето тук колегата разбива. Значи по принцип трябва да се разбие доста така, да няма, да не се... Да, нека колегата да обясни, че аз не разбирам много. Всичко се разбива старателно. Добавяме малко захар. Да, хора, защото иначе да не станат солени палачинки. Малко сол. Да, и сол се слага, само да кажа. И още една добавка. Ето, Тати идва и вади нещо. Какво вади? Това е една булка. Да, ето, хора. Колега така по-добре. Тайната съставка. Каква е тя? Няколко капки. Тайна съставка. А каква е тя? Какво беше това? Аромат. Ванилийка? Ванилийка. И разбиваме отново. Ето, хора, да видите. Чакайте, че малко ви покажа мивката. Така, сега започваме с добавянето на брашното. Така, хора. Ето, Тати. Така, хора, ние ще се включим, когато вече сместа е готова и когато вече почваме да ги слагаме на котлона. Така че до после. Така, хора, отново сме тук. Сега ще ви покажа, ще включваме котлона. Ето, гледайте. Значи, първо трябва да задържим това. За да стане това и задържаме това. Ето, сега на това, нали? Добавяме на 9. Да. Така, хора, аз съм малко нов в котлона, защото ремонтът ми от преди почти една година вече, нали? Не, 6 месеца. Да, 6 месеца. Направихме ремонт на кухнята. Мръдни колега да покажа цялата кухня. Ето, това е новата част. Да. Така, хора. Значи, пуснахме котлона, почна да се загрява. Чакайте да извадя олиото. Олиото. Да, олио и начиника, да. Чакайте, хора, да извадим олиото. Ето го. Олиото. Каква чинийка? Голяма, нали? Не, от малките чинии, от най-малките начиника, да може да. И това. Четката за мазане. Да, четката за мазане. Коя четка за мазане? Ето, четка. Силиконовата си Да, точно не. От кои чиники? Най-малко ще вземе, да. Добре, хора, чакайте, Тати ще вземе. Ето е четката, да покажем и чиниката, дай. Ето е чиниката. Тук ще сложим олиото и в него ще топаме с това и трябва да намажем тирана, да. Аз ще го нека Тати да го направи, сега снимаме, ето. Как го прави Тати. И деца, които гледат това видео, да знаете, аз не готвя сам, Тати тук ми помага, много опасно да готвите сами на котлон без наблюдение, ако сте под, например, 15 години или 18, да. Така че внимавайте. Ние тук го правим в защитена зона, така да го нарека, защото все пак не съм сам. Така че вие внимавайте. А ние ще се включим, когато евентуално почваме да правим